пазарите и относно акциите, които се търгуват на тези пазари. Също така той ми помогва да разбера какво усеща да бъдеш победител и да се скачиш на сцената и да покажеш, че ти наистина можеш и се справиш с тези финансови дисциплини, с които можеш да бъдеш, да осигуриш рентабилност с твоето бъдеще и да бъдеш успешен в своята кариера. Както се занимаваме с тази дейност в Карол, аз се радвам много, понеже постигнахме много големи успехи и получих много различни знания относно валутни пазари, фондови пазари и нашата собствения наш фонд пазар, българска фондова борса. Най-интересно за мен беше търговията на глобалните пазари, като това беше много интересно, защото до сега не бях имала достъп до платформи, с които работим, които Карол ни предостави. Ние се развиваме не само като печелим различни награди през тези 3 години, а и се научаваме на все по-нови неща. Всяка година разработваме нови услуги, които да покажем на нашите клиенти, както и ние самите да разберем по-добре. Много съм благодарна на екипа на Карол, което направиха за нас. Смятам, че ни дадоха много нови знания, които ще ни помогнат един ден. Търговията на пазарите е нещо невероятно. Последните 3 години бяха невероятни и се надявам, че тези, които ще продължат с делото на Карол, т.е. до години, когато се подхвали на десетки посове, да се чувстват по същия начин. Страхотно е да инвестираш. Тръпката на борсата е като никоя друга. Постоянно да знаеш какво се случва на пазара, да знаеш всеки момент какво да гледаш, откъде се е случило дадената промяна в котировката, всичко. Пазара е изключително знание, което е единствено място, където може да се получи, е в Търговско-банковата гимназия и в специално Карол Junior, където получаваме образование като никой друг. Като емоция, това е много прекрасно изживяване, защото получихме много нови и ценни знания в областта на инвестиционното посредничество, нещо с което аз не бях запозната. Но вече с гордост, както аз, така и целият ни екип от 14 човека може да заявим, че умеем да търгуваме на електронните платформи, които предоставя Карол. Много от нас биха желали да продължат своето обучение точно в тази насока, защото на всички нас ни беше много интересно със сигурност да правим това 3 години. Усещането да си победител за мен е страхотно, което ми дава сили да продължа напред и отново да побеждавам в начинанията, които имам за напред.